Здравейте, приятели! Днес на 20 август 2025 година с нашата поредна новинарска емисия. Както виждате, се намирам в Велико Търново пред паметника на Асеневци. Днес ще изкараме една така по-лежерна новинарска емисия в чест на това, че един мой любим приятел днес има рожден ден, и също така в чест на това, че днес е първото ми посещение в качеството на кретеклизми извън на София, и аз мисля, че ще има много такива посещения при най-различни хора. Сред вас моите любими абонати, и както мисля, че много от вас знаят, днес съм на гости при Киро Брейка, един човек, или господин Кирил Кирилов, един човек, за когото някои от вас ме предупреждаваха: не дей, не ходи да говориш с него, той е лош човек. А други казваха: Киро Брейка и Лозан, страхотна комбинация. Аз нямам представа по какъв начин ще се развие нашата среща. Очаква се да разговаряме за образователната система с Киро Брейка и да споделя наблюденията, които в по-съкратен вариант споделих в моето обяснение защо напускам сферата на академия. Моето обяснение е от началото на юли месец. Разбира се, ние по никакъв начин не можем да предполагаме как ще се развие този разговор между мен и Киро, по същия начин, по който ние не знаем какво точно ще се случи на нашата мила планета през идните месеци, примерно, да речем. Можем само да предполагаме, и докато, разбира се, предполагаме, нека да се разходим малко из парк Света гора, мисля, че се казва мястото, където ще се разхождаме. Започвайки с новините на първо време, естествено, с резултатите от хоровата жалейка, която се състоя в Белия дом. Припомням, че лицето, което ние наричаме зеленият язовец от Киев или зеленият Анцук от Киев, отиде скрито под полата на леля си Урсула, в бандажа на Бриджит Макрон, макар че Бриджит Макрон мисля, че не беше там, но може би тя е изпратила духовния си бандаж, който лицето Зеленски или зеления язовец да си го сложи на главата, така че ударите, които да бъдат стоварени върху него, да не болят толкова много. При всички положения в резултат на тази среща ние не разбрахме, ако трябва да бъда честен, особено много. Единственото, което със сигурност разбрахме, беше изключителното пренебрежение и омраза, която Доналд Тръмп изпитва към нашите евроатлантически приятели от Европа. Едно нескрито пренебрежение, една нескрита омраза, която се изразяваше по най-различни начини в рамките на тази среща. Чакайте, тук уж си бях намерил една алея, от която да тръгна, но май няма да е тя, тъй като в момента е в ремонт, така че ще пообиколим като че ли малко. Така или иначе сме тръгнали на разходка. Сега нека по същество да споделя своите наблюдения от резултатите от тази среща. Тези резултати, разбира се, са крайно колебливи. Това, което Доналд Тръмп повтори и потрети по време на хоровата жалейка, бе това, че мира в Украйна ще бъде постигнат с трайно мирно споразумение. Няма да има прекратявания на огъня. Нещо, което той заяви още по време на срещата в Аляска. Европейските лидери се държаха, така наречени лидери, се държаха абсолютно арогантно и неадекватно, предвид позицията на слуги, която им бе демонстрирана открито и безкомпромисно от страна на администрацията на Доналд Тръмп и от страна на самия Доналд Тръмп. Единственият, що годе адекватен човек в цялата тази дружинка бе италианския премиер Джорджия Мелони, която очевидно е един от малкото хора в тази клика, която не е вътрешен човек,
вътрешен човек на одобрение от Световния икономически форум кръг. Като че ли тя сред всичките тези, сред цялата хорова жалейка е единствената, която не принадлежи към това особено общество, което в момента се прави, че ръководи континента, наречен Европа, и организацията, наречен Европейския съюз, Великобритания и така нататък. Джорджия Мелони, бидейки в някаква степен аутсайдър, подобно на Доналд Тръмп, бе единствената, която заяви, че да, Доналд Тръмп е спомогнал за много голямо развитие по отношение на разрешаването на конфликта в Украйна. Сега, доколко това е така, само бъдещето ще покаже. Аз съм изключително скептичен. Това е моето лично мнение, естествено. В предишни видеа съм изразявал своето недоумение как един конфликт може да бъде прекратен, когато участниците от едната страна, имам предвид НАТО, увеличават разходите си за закупуване на оръжие, също така освобождават, обещават стотици милиарди от парите на техните данъкоплатци за закупуване на още оръжия и непрекъснато правят всичко възможно мирът да бъде, или всякаква форма на мирно разбирателство и мирно разрешаване на въпросния конфликт да бъде абсолютно саботирано. И това бе и целта на тяхното посещение. В действителност, да, Доналд Тръмп първо заяви, че ще има директен мирен договор. Кога ще се стигне до този мирен договор, няма абсолютно никакво значение. Важното за Доналд Тръмп е, че той е съдействал, той се е срещнал с Путин, съдействал за формулирането на идея за мирен договор в своята глава. Доналд Тръмп вече се е сключил не 6, ами 7 мирни договора. Той даже мисля, че и Каролайн Левит, прес-секретарката на Белия дом, се изцепи с някаква подобна интересна статистика. И също така, другото важно за Тръмп е, че 70 000 будистки монаси, откъде беше там, забравих, Тайланд, с кого се биха, с Камбоджа, в Камбоджа, да. 70 000 камбоджански будистки монаси са предложили Доналд Тръмп за Нобелова награда за мир. Второто, което ние разбрахме в резултат на тази среща е, че Съединените щати ще дадат и европейците много държат да бъдат дадени някакви гаранции за сигурност на Украйна след военна Украйна. Аз нямам представа какво точно ще представляват тези гаранции, по какъв начин ще се гарантира сигурността на остатъците от Украйна, освен с обувки на земята, бутуши, военни бутуши на украинска земя. Военни бутуши какви? Разбира се, натовски. Естествено, слушайки изказвания на Марко Рубио и на други представители на американската администрация, износът на оръжие за Европа, които оръжия да бъдат предоставени на Украйна, ще продължи. И аз от тази гледна точка не виждам особено ясно как всичко това ще приключи в обозримо бъдеще. Наскоро по препоръка на някой от вас гледах интервюто на Явор Дачков с доцент Валентин Вацев, човек, когато аз изключително много уважавам и съм абсолютно склонен, както много често се получава, да се съглася с него, че това просто с мира в Украйна може да се точи близките 10 години, ако не и повече, с, разбира се, цената на живота на милиони хора, както цивилни, така и военни. Всичко това в името на заветната цел, а именно сегашният глобалистки европейски естаблишмент да запази своите ръководни позиции в континентална Европа. Тези позиции до голяма степен, разбира се, не са особено стабилни, така ще се изкажа, но от друга страна репресивните закони и репресивният апарат в Европа, насочен срещу самото европейско население, за сметка на стимула, много големия стимул за миграция на цветнокожи хора на европейския континент,
тези репресивни мерки са достатъчно сериозни, достатъчно узаконени, макар че да изглеждат абсолютно престъпни на редовия гражданин. Така че дори да има някаква форма на избирателно неподчинение. Под избирателно неподчинение имам предвид неподчинение в избирателния процес. Тоест на едни избори, дори да бъде избрана неправилната партия, това, което лично моя милост вижда, е, че тази партия мигновено ще бъде набедена за фалшификатор на изборите и нейните лидери ще бъдат арестувани и изборите ще бъдат демократично спечелени от правилните партии и правилните кандидати, е моето скромно мнение по този въпрос. И друго, по време на тази среща, често казано, аз лично не разбрах какво точно бе говорено. Имам предвид, бе говорено много, но аз нищо съществено не успях да чуя отвъд тези две констатации. Ще има гаранции за сигурност. Да, Доналд Тръмп се изказа, че Украйна няма да влиза в НАТО по никакъв начин, но Доналд Тръмп днеска казва едно, утре казва друго, а вчера е казал трето и четвърто. В тази връзка руснаците като че се ли са извадили най-накрая правилните изводи за техните евроатлантически партньори и за разлика от март 2022, когато срещу гаранции за сключване на примирие и на мирен договор, те се изтеглиха от зоната около Киев, а сега руското настъпление продължава с все по-големи, в все по-голям мащаб, с все по-интензивен темп и с все по-големи пробиви, особено в източната част около Донецка област и Херсонска област. Така че, да, някои, ако са се надявали, че Владимир Путин ще прояви джентълменско, как да го кажа, ще прояви някакво рицарско самообладание, рицарска чест ще демонстрира и ще прекрати настъплението. Това изобщо не е така. Доналд Тръмп в Аляска дори не предяви претенции, че дори са говорили по този въпрос. Естествено това, което и доцент Вацев каза, което аз обичам, когато естествено, като Зодия Лъв, много обичам хора, които уважавам, да се окажа, че са на същото мнение с мен. И според доцент Вацев основното, за което се е провела тази среща, е икономическо сътрудничество и бъдещето на американско-руските икономически взаимоотношения. Сега тук обаче има един друг основен проблем, проблема с Китай. Не знам Китай до каква степен биха се съгласили на едно такова партньорство, често казано предвид надежността на нашите братя американци, най-вече тяхната склонност да нарушават всички споразумения в името на краткосрочните цели на едно бързо разграбване. Аз не съм и толкова сигурен до каква степен руската позиция по отношение на Съединените американски щати е действително позиция на желание за сътрудничество. Аз лично, ако съм на мястото на руснаците, след толкова много предателства, след толкова много неизпълнени обещания, поети ангажименти, след които се прави точно обратното и можем да изброяваме един дълъг списък, Мински споразумения, споразуменията за разширяване на НАТО, след което преговорите за влизане на на Русия в НАТО от края на 90-те и началото на 2000-те години. Аз на мястото на руснаците бих продължил примерно да продавам уран на американците, които да го препродават на нас. Или да продавам хелии на 30 пъти по-висока цена, или да продавам
редкоземни елементи, каквито се добиват в Русия. Предполагам, или имат огромни залежи, ако не е друго, на примерно не 20 пъти по-висока цена, както го правят китайците, ами примерно на 19 пъти по-висока цена. Така че поне да изкарат някой друг лев. Идеята за размяна на ресурси от руска страна срещу технологии от американска страна е много хубава. Стига, разбира се, срещу теб, визирайки, руснаците, срещу тях да седеше един надежден партньор. Несъмнено, и поне от моя гледна точка, несъмнено Доналд Тръмп не желае войната в Украйна да продължи. Доналд Тръмп им притежава инстинктите на бизнесмен. За него войната е наистина нещо унищожително, което води до загуба на пари, животи и ресурси. А той като хотелиер е способен да оцени както парите, така и човешкия живот, така и ресурсите. Човешкия живот, който да ходи на хотелите на Доналд Тръмп, примерно. Но това не означава, че този човек не е заобиколен от една шайка, която директно, от един враг отвътре, както доцент Вацев го каза, един враг отвътре, който директно му се противопоставя той се противопоставя на всяка инициатива или всеки инстинкт на Доналд Тръмп, свързан с разрешаването на какъвто и да било военен конфликт, визирайки конкретно сега конфликта в Украйна. Говорейки за разговорите и идеите за включване на Руската федерация в НАТО от края на 90-те и началото на 2000-те години, ми прави много силно впечатление, че всъщност това е една нова линия сред американските коментатори, една линия, която аз наблюдавам през последните около 48 часа. Бившият американски конгресмен от Камарата на представителите, Мат Гейтс, който трябваше да е главен прокурор, после се изрази неласкаво за Израел и спря да бъде главен прокурор и в момента е водещ в една онлайн телевизия, като Ария ТВ, нещо от този род. Мат Гейтс произнесе една реч, която продължи близо 5 минути за това как всъщност Русия трябва да бъде поканена в НАТО и интегрирана в НАТО, защото е голяма, велика военна сила, която може, партньорството с която може единствено да облагодетелства НАТО като алианс и Съединените американски щати като самостоятелна отделна държава. Междувременно аз започнах да виждам изказвания и от други представители на кръговете, свързани с републиканските мозъчни тръстове, think-танковете. И представителите на тези мозъчни тръстове, републикански насочени, започнаха да правят аналогични изказвания. Буквално от тази сутрин прочетох едно-две такива изказвания от така сериозни хора, които биха били немислими само преди буквално една седмица. Не, ами преди 72 часа щяха да бъдат немислими. Като че ли, т.е. не като че ли, ами започват да се правят много сериозни, да се организират много сериозни свалки по отношение на Русия, само и само руснаците да бъдат отдалечени от своето сътрудничество с Китай. Сътрудничество, което разбира се бе облагодетелствано от администрацията на Байден, които общо взето, както наблюдавахме през 4-те години на Байденовото управление, или по-скоро трупа на Байден, как го движеха, уикенда на Барни, имаше един филм едно време. Байденовата администрация направи всичко възможно Русия и Китай да станат практически съюзници. Сега Доналд Тръмп и неговата администрация са решили, дълбоката държава в щатите, на която Тръмп очевидно служи, са решили, че този процес трябва да се обърне. В момента обаче лично аз не виждам предпоставките за това, просто защото самият Владимир Путин и Си Цзинпин, президента на Китай, те са в изключително добри лични отношения. От моя гледна точка, когато единия или другия, или и двамата сдадат поста, което ще предполагам след края на Третата световна война или към края, приблизително към края на Третата световна война, което ще е след поне 5 години, тогава можем да говорим по-сериозно, ако не стане катаклизъм, потоп, обръщане на полюси, астероид удря и прочее и прочее. Ако това не стане, тогава вече ще можем да започнем да говорим за някакви наченки на разрив или възможности за разрив между Русия и Китай.
От руска страна виждаме по настъплението в Донбас, те са си научили много добре урока с своите западни партньори. Настъплението върви неумолимо, много бих се изненадал, даже бих казал, че клони към нула възможността, даже към минус безкрайност, не към нула, ами към минус безкрайност. Възможността Русия да се отметне от Китай в полза на Съединените американски щати и още повече при положение, че китайците им крепят до голяма степен икономиката, не само Китай, и Индия и други държави, но също така китайците ще очакват и руска помощ в случай на военен конфликт в западната част на Тихия океан. Около Китай, Япония, Корея, Виетнам, Австралия, това, което американците планират от няколко години за около 2027 година. Били са сега тук, вероятно са били обсъждани възможностите за така наречения Северен полярен път, този път, който руснаците го отварят около Северния полярен кръг на север от Азия, от тяхната азиатска територия с ледоразбивачи, достъп на американците до този път, който практически се контролира от руснаците, които са единствените, които разполагат с техниката, а именно въпросните ледоразбивачи, която може да всъщност да отваря този път. Вероятно са водени такива дискусии, но всичко е прекалено в някакъв ранен етап. Сега през последните тази сутрин видях изказвания от страна Марко Рубио и от страна Доналд Тръмп, че е уредена среща между Зеленият Язовец и Владимир Путин. Това, което не разбрах, е, ще има отделна среща Язовец-Путин, след което ще има тройна среща Тръмп-Язовец-Pутин или сандвич, може би някаква форма такава. Или направо сандвича ще се състои без предварителна среща между Путин и Язовеца. Аз съм абсолютно сигурен, че Владимир Путин ще се срещне с Язовеца, ще го изслуша внимателно и предполагам Язовеца ще облече най-скандалния си анцук, може би ярко-зелен анцук Адидас, може би и Адибас, някакво ярко-зелено менте на анцук, за да се подиграе с своята руски немесис. Путин ще изслуша анцуга, ярко-зеления анцук Адибас, и след което през това време военната операция ще продължи до установяването на договорените или полудоговорените демаркационни линии някъде около Киев, е моето подозрение. Естествено, ние ще видим нашите приятели от Европейския съюз, все пак с тяхната хорова жалейка, какво са постигнали. Сега той Тръмп им се подигра. Той ги нареди буквално като наказани ученици пред бюрото на директора в овалния кабинет. Мисля, че беше, нареди ги и гледката бе малко тъжна. Подобно на тъжната гледка, която Виктор Блъсков отбеляза, че всъщност представлява снимка, направена с изкуствен интелект, на нашите европейски приятели, как чакат пред една стая подредени като родни някой смъртник, смъртника, бидейки Зеленият Язовец. Това може да е изкуствен интелект, но действителната снимка от срещата между европейските приятели и Доналд Тръмп бе не по-малко патетична. Също така Доналд Тръмп ги преведе из Белия дом, където им показа картината, която Владимир Путин му подари, картина, на която е нарисуван кадъра с Доналд Тръмп с разкървеното ухо и вдигнатата във въздуха ръка. И Доналд Тръмп им показа тази картина и се обърна към нашите европейски приятели и им каза: не много приятен, не беше това много хубав ден, нали? И те седяха като пръднали с извинение. Другото, което мога да изкоментирам по отношение на тази картина, това и вчера си го говорих бях в една и компания на доста осведомени хора. И това, което един от тях каза, е, че по принцип тази картина и поздравлението на Путин към Доналд Тръмп, много се радвам да ви видя жив, могат да се разтълкуват като една форма на предупреждение от страна на руския президент, който е бивш разузнавач, към свой американски колега Доналд Тръмп. Ние имаме информация, че ти не си прескочил трапа, че
нови опити за твоето убийство могат да бъдат направени, защото си заобиколен с врагове. И може би наистина тази картина, разположена на видно място в Белия дом, така че нашите европейски приятели да могат да я видят изключително ясно, тази картина може би представлява един доста явен намек от страна на Владимир Путин. Доналд Тръмп всеки път, като я поглежда, да си спомня, че да не вземе да се главозамая, както той обича, и да си спомня, че не само той е смъртен, ами на всичкото отгоре много хора искат да го приключат. Ще видим доколко ще оцелее Доналд Тръмп, дали ще изкара своя цял мандат. Трябва да имаме предвид, че след него със страшна сила се задава креатурата на ЦРУ, пред шефа на ЦРУ, т.е. не шефа на ЦРУ, ами шефа на Палантир, което е на практика подизпълнител на ЦРУ, Питър Тил, Алекс Карп, който е изпълнителният директор на Палантир, Джей Ди Ванс е тяхна креатура, той е креатура и на неоконсерваторите в Съединените американски щати. Това момче е готово да поеме юздите здраво в Съединените американски щати и да предприеме правилните политики в случай, че нещо неприятно се случи с президента Тръмп преди да изтече неговият мандат до самия край. И междувременно, ако сме се чудили, дори нека да предположим, че войната в Украйна приключи още сега, още тази секунда. Какво ще правят нашите приятели от военно-промишления комплекс, които все пак те си имат своите изисквания, те разполагат с много сериозна власт. С какво точно ще заменят тази изключително приятна хранилка? И ние получихме този своя отговор още тази сутрин. Няколко американски кораба с 4000 морски пехотинци сплуват във водите около Венецуела. Венецуела е започнала масова мобилизация на тяхната боливарска гвардия. Не си спомням точно как се нарича, предполагам паравоенно формирование, тъй като са мобилизирани над 4 милиона човека в Венецуела или предстои да бъдат мобилизирани. Изказването на Каролайн Ливит, говорителката въздесъща на Белия дом, бе в насока на Мадуро е нелегитимен президент. Той е най-големия наркотрафикант в цяла Америка. Той е наркотрафикант, който е узурпирал властта и ние искаме да освободим нещастния, копнеещ за демокрация венецуелски народ от игото на Мадуро. Ще видим, ще продължаваме да следим това, това неприятно, грозно развитие. Надяваме се да не ескалира нещата, но това, разбира се, са само едни надежди, както и преди сме си говорили. Лично аз очаквам тази война да се разраства, да се възпламеняват различни части на нашата изстрадала планета и като че ли, може би, доктрината Тръмп, подобно на доктрината Монро, включва пълна хегемония в западното полукълбо, започвайки от Венецуела. И предполагам, че идеята е, разбира се, доколко осъществима тази идея е друг въпрос, но идеята е Венецуела паднали, следват Бразилия, Аржентина е пробита и всички останали оттам нататък ще почнат да падат като плочки домино. Друга интересна новина, Лари Лихваря, шефа на BlackRock. Лари Лихваря е един от съпредседателите на Световният икономически форум. Последни новини от Световния икономически форум, най-новата идея, изразена от Световния икономически форум, или по-точно най-новата точка на контролна точка на прогрес се изразява в това населението на планетата да не притежава лични жилища и лични автомобили заради това, че трябва да спасим пингвините на Южния полюс, чиято популация нараства, заедно с ледниците на Южния полюс и белите мечки, чиято популация също нараства. Но тъй като за Световния икономически форум никога няма достатъчно пингвини и бели мечки, явно, съответно те искат техния брой просто да нараства и съответно консумацията на така наречените фосилни горива, ръждаемостта на населението на планетата
и е броя на населението на планетата, за да има повече място, жизнено пространство за пингвини, ако може да има пингвини в екватора, ако може пигмеите да ловят пингвини и да ги правят на такива на компоти. Ако това се случи за Световния икономически форум, това би било най-добро. Дами и господа, това бе днешното ми изцяло импровизирано видео. Ще имате възможност да гледате и моя разговор. Надявам се да ви бъде интересен с Киро Брейка. Иначе ще се видим в петък по обичайното време от 19:30 часа. Всичко хубаво и до нови срещи!